И здравейте, хора, аз съм Готи Готи. Както виждате, имам премиум акаунт и играем в UHC с премо надал, Team UHC. Да, хора, какво правите? Я снимам клип. Ами да. И както виждате, имам патент да хора. И хора, в този Sonic UHC, знаете, сега ще гледате 30 минутно UHC. Да, не 20, пише, че е 20. Да, да, 20 минутни UFC, да. Там идеят матч са на 25 минутки. Да. И хора, съжалявам, че не може съм... Може нещо да спираме там, докато намерим Айран, да не става толкова дълъг клипа. И хора, съжалявам, че не съм снимала толкова много време, просто... Няма време, човек. Да, винаги като снимам и се проваля клипа и нямам време понякога. И сега ще ви награда с едно 20 минутно UFC. Ще? Ще ги награда. Чакай, къде че да? Чакай, аз зелени съм. Почвам се 9. Оре, да ние сме зелени. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуп! Ай. Скетеринг. Някакъв пише беги, аз пиша ай. Миту. О, някакъв... Още един е. О, МЧ-та. Аз съм в тебе. Да, бе, виждам. Борисо, аз събирам... Аз събирам храна. Ти имаш бутучки, а да, и аз имам бутучки. Каква храна ще събираш, бе? Дърва искаш да кажеш. О, да. Има спид. Ага. Безкрай. Нали е Соник? Ами, не съм играл Соник UHC. Само да ти кажа, играл съм само Power Power. В Соник UHC имаш джумпли. Безкара. Да, там спид. Хейсти Night Vision. За какво пък не е Night Vision? Ами ако нямаме торчове, а храна. Това е хубаво. Да. А тук има ли такова да чупиш по-бързо дърветата? Не. Май не. Ама ти дава айрана изцяло. Еми да, то навсякъде. Мисля, че всички юрци. Във всички юрци. Така се направи меч, за да убия това процес. Не се прави брадва. О, не, папка, дава ти всичко. Дава ти цялото дърво, и гляд якото. Ма да, нали трябва да шифта? Не! Оле, добре, че добрах. Що, кого направи? Паднах без диска. Папка, а, то поне ще не ти е взело кръв. Да. Ти това искаш да кажеш, не поне, че не умрех. Защото ти трудно ще умреш. Сестра, като бием, се трябва да търсим, т.е. епълките по-лесно ще се намерят. Ама, о, село до нас има, яко. Вижда ли има чест в него? Добре, някъде да пиша, добре. Е, 56 дърво, колко бързо. Добре, ти печи храната там. О, тук има още овце. То, като ги убиеш и ти е спечено бъде. О, добре, е, тук колко овце, айде, дайте. Охо, майко. Аз съм наем до носител. Аз съм наем до носител. Чакай, ей, бабка, така имам вълна и залегло. За кого ни е? Си направим хляб. Ма, трябва бързо преди някой да вземе нещата от Вериджа. Не вярвам да има чест. Защото все пак е UHC. О, да, има чест! О, виж кой има. Всичко е за мен обаче. Да, ще го Ко? Ега ти странното. Сега ако няма чест вътре. Има чест. Айрон бутушки, хляб и седло. Няма как, освен хляба да разделим. Хляба ще разделим. Но чакай, аз имам Деп Спайдърс. Те по-силни ли са от айрон бутушките? Те е Деп Спайдърс. А чакай, като взема картоф, какво става? Деп Спайдърс, бе. Ми не, нали бутушките, вижте енчанта на бутушките. Да. Няма да правя хляб. Оф, не, вземи айрон бутушките, не са. Добре, още ги сложа. Кончета, те дават ли храна? Не. Що кончетата не дават храна? Много гадно. Щях да ги убия всичките. Ами да, не съм чак да ги убия всичките. Аз бъдам със всичките овце. Къде ти, какво правиш? Защо? Копава в мини. Добре, ще събирам дърво.
Един намерихме айрон, вижте. О, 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 и намерих айрон тушки там. Фунва село е там. Хора. Ема, не лай. Добре, само да намеря павката и ще се върна. Намерихме с павката обаче след 100 години. Загубили сме просто. Аз тук го... Ей го, ей тук е мирата. Сериозно ли? Сега трябва да купаря в тъдора. Надолу ли си купал? Опа. Да. А, за по-бързо. Ще купая за дървена кирка. За по-бързо. Ай, мръдни. Къде е по-бързо? Мръдни, чакай. Ама ще ме свържи. Мръдни. Не мога. Аз и аз лезнах. А, добре, чакай, чакай. Свършим кирката. Готово. Чакай, аз ще купая. В къде аз ще купая, де? Добре, де. Чакай. Айде, купай. Аз ще скоча. Дебавка, няма да скачаш. Купай ти. Като скочиш, ще умреш, нали знаеш? Нали няма фал демидж? А, май да. Но може да има, не съм казал. Пробвай. Айде, научила го. Али, колко надолу си купал? Не знам. 5 км. F3. На 16-то, 15-то, 14-то, 13-то. Да, ти точно до 12-то. Аз си давам някакви глупости. Не, на тикета, балди. Давай, хвърляй се. Добре, престани. Давай. Вкъп, престани. Напълни ми инвентара. Ай, разкачам. Не умрях. Аре, бе! Оооо, почек си айрон кирката. Що ми даваш твоите неща, е гъти гъдня? Дето се напълни инвентара. Мале, запалих се в лавата. Топли си, бе. Ми, айде, айде, че ме го умрях, бе. То аз съм без 3 сърца и половина. Какво правиш? Павка! О, харе, кога ще почва да ги трепим? За 3 минути. Еее! Нямаме гол да не пали! Значи, да, Павка, после ще играме, айде, фаворити. Ама ти им фавориваш си? Да, ти. Значи, какво имаме? Дай да намерим поне айрон още някакъв. Добре. Да се направя чист плейт. Но да, да, да. Аре, купай. Дълън ти пак така. Престани! Добре! Да бе една кирка. Нямам. Но са иди дървена. Да, да, дървена. Ами аз само така аз. Да, да, ти дадох аз. Дай каменна. Това си е моето. Ще умреш. Аре бе, тук никъде няма айрон. Ами казах ти, че сме калитари. Лапис, вот. Лапис! Ай, за какво ми е лапис? Можех да си направя потушки вещи да си правя. Каква е тази глупост от направихме бе, човек? Не знам. Това беше на тъпото ютси. Не бъде на флауър ютси, до нас ме по-добре. О, о, ети крафтик тейбъла.
One minute. Ще ги разбием. Бавка му родни. А така. Не сме сравни брони. Добре. Е, да, той чест бъде по-силен за това. Да, ти си с чест плейт. Така, мале, набразно не мога да се гледам. Диаманчи! Бра, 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 купай, купай. Аз няма айрон кирка. Ти имаш ли? Не знаеш ме така като калитари. Глей, са четири! Може да са ос, шест. Шест са. Майко! Добре, пет са. Шест са. Пет, шест. Оле! Оле, Емзо, виж какви късметли сме. Да, нали, има точно последния момент. Не да стъпа, ще ми тъпа. Факи, дай, бъд, факи. Ти снимаш ли клип? Да. Ти. Сега няма клип. Човек, виж ги у нея. Фул айрън и диамантен и бутушки. Ние точно кога ще го... Беги, сега ще го убия. Павка, Павка още не е, не, Павка още не е такова на небе, Павка! Чакай, ти помогна! Не, няма да ти помогна. Дай мен се обиха. Дай мен обихат. Хората ще го да се клип.